Поканен беше на вечеря, от пътя дълъг изморени, от зноя си отдъхваше. Тогас отвори се врата и влезе там жена смутена. В ръцете си тя се държеше и свита плахо пред Христа. Своите грехове съзнала, стоеше тъй безмълвна тя. В очите й сълзи блестят неудържими, устни допират Божите нозе. Тя е грешница, всички с укор гледат. Ако бе пророк, щеше той да види, но Христос ги спря. Аз това го зная, аз сами прости и свята тя е. И всички вкупом там видяха, ридае тя неутешимо и с косата си изтерива сълзите в святите нозе. Разбива скъпия си съд, прекрасния елей залива, помазва този, който скоро под виковете на тълпа за всички нас на смърт отива, за изкупление от греха. В очите й сълзи блестят неудържими, устни допират Божите нозе. Тя е грешница, всички с укор гледат. Ако бе пророк, щеше той да види, но Христос ги спря. Аз това го зная, аз сами прости и свята тя е. Приятелю, ти ако чуеш то снежен призив на Христа, признай си, ти си също грешен и изповядай го с уста. И нищо, че приятели ще те осъждат за това, кажи им, че и тях обича великия всесилен Бог и чака ги да ги прегърне, дарил им вечния живот. Сълзите те нека текат по страните, в сърце ти предай си в Божите ръце.